Да. Най-накрая готово. Красиво. Това е за украса за Рамазан, приятели. Вау. Най-накрая го направих. Само трябва да запаля светлините. Добре. Ха, беше толкова забавно, Сали. Да, така беше. О, виж, това е луната на Рамазан. Права си, Дима. Иха. Вау, виж това, Сали. Всичко е сребристо и блести. Да, Рамазан е след 5 дни. Права си, Сали. Много се вълнувам. Аз също. Да, мисля, че татко е направил тази луна. Много е хубава. Да, и аз мисля така, Дима. Свършила е страхотна работа. Да, така е. Добре, Сали. Хайде да играем волейбол. Хайде да играем. О! Хвани я! Браво! Хващай я, Сали! Ау! О, не! О, не! Дима, виж какво направи! Не, не исках! Исках да ти подам топката и да не ударя дървото! О, не! Добре, ще го повдигна бавно! Добре. Но, Дима, не знаем как да го поправим. Не се тревожи, Сали. Ще го оправя много бързо. Перфектно. Мисля, че успях. Виж? Та-дам! Дима, не беше така. О, не! Сгрешила съм го! Какво ще правим сега? Сали, имам перфектна идея. Трябва да работим в екип по тази задача. Ти ще оправиш тук, а аз на върха. Става ли? Това е страхотна идея, Дима! Да го направим! Чудесно! Готово! Браво, Сали! Успяхме! Дай 5! Стана както преди! Браво, Сали! Свършихме отлична работа! Хайде! Да тръгваме! Готово! Сега светлините. Еха! Красиво е! Момичетата ще го харесат. Добре, ще ги изненадам с него. Уау! Погледни лунното дърво, Сали! Много е красиво, особено звездата. Да! Еха! Красиво е! Да! Виж звездата! Харесва ми! И на мен, Сали. Толкова се вълнувам за Рамазан. И аз? Да, и виж светлините. Хубави са! Страхотна работа в екип, Сали. Успяхме! Да! Добре, да тръгваме. Упс! Не ви видях. Чао, приятели! Надяваме се, че този клип ви е харесал. Не забравяйте палец нагоре и да се абонирате. Чао, приятели! И винаги решавайте проблемите си с работа в екип, както мен и Сали. Честит Рамазан!